Здравейте и добре дошли на моята лекция днес. Първо благодаря на всички, които останаха. Вие сте най-готините. Благодаря. А за всички... За първ път го чува, не за друго. За всички, които си тръгнаха и сега това го гледате по YouTube, да знаете, запомних ви, всичките ви запомних и ще ви намеря в София. Понеже тази лекция е лекция за спорт, здраве и това как да бъдем супер готини и невероятни, моля всички да се изправят. Да, разбирам, че разбирате защо си тръгнали хората. Сега искам да започнем с една грубова церемония. Аз и добре ще пишу. Церемония. Хубаво, искам всеки да усети как е заставал на стъпалата си, на широчината на раменете или малко по-широко. Да вдигне ръце напред, като внимава да не удари другачето пред себе си. И сега лекичко, лекичко да приклекне почти до стола, но без да сяда на него. Точно така, точно страхотно. Сега усетете тежестта върху петите си. Значи искам да застанете точно на един сантиметър от стола. Ако сте си оставили ключовете там, внимавайте да не седнете на тях. Много добре, изпачете гърдички. Страхотно. Все пак внимавайте на кой стол клякате. Чудесно. Чакай малко, чакай. Лекцията е 40 минути. Какво правиш? Много добре, някой седнали. Не смеете, не смеете, добре. Окей, супер. Пуснете още момичко надолу. Усетете удоволствието. Добре, достатъчно. Аплодисменти. Останете за сега прави. От два дни седите тук и гледате в този екран. Дверите се. Пием ракия. За ракията мисля да не казвам. Що? Здраво. Сега ще тръгнете, утре ще отидете на работа, ще отидете в софтуерното, ще седнете на компютъра вкъщи, никъде няма да отидете и ще продължите да се дзверите в монитора. Искам да ви дам няколко съвсем елементарни упражнения за очи, преди да започнем, за да може тези от вас, които си държат на зрението, да знаят какво да правят, за да могат все пак да го поддържат. Правим следното. Погледнете нагоре, тавана без прибер... главата искам да стои неутрално. Просто погледнете към тавана. Сега бавенчко погледнете надолу, без да мърдате брадата. И пак към тавана. И пак надолу. Снимай. И към тавана. И надолу. Сега погледнете наляво. Сега надясно, задържате погледа и проверете дали сте си дигнали раменете нагоре, дали ви е напрегнат врата, дали ви е напрегнат трапеца, дали дишите нормално. Погледнете пак наляво. А трябва да го правите съвсем спокойно. Хората почват да се напрягат обикновено. И пак надясно. Сега искам да направите един кръг с очи по посока на часовниковата стрелка. Бавничък кръг. Часовниковата стрелка. Аз показвам, да, аз показвам. Тя е обща. Още един кръг. Последен кръг. И сега на обратно. Обратно на часовниковата стрелка. И пак. И пак. Супер. Сега искам да направите една, да погледнете на 8 с очи, да опишете една осмица с погледа. Осмица.
Не безкрайност. Има и безкрайност го има като упражнение, но в смисъл за сега. И сега наобратно. И понеже усещам, че взеха да ви се разминава от очите вече, ще поработим малко с фокуса. Искам да дигнете палец пред себе си и се фокусирате в палеца и след това в мен или в екрана. В палеца се фокусирате и сега се фокусирате, преместите фокуса в далечината, най-далечната точка, която виждате. И пак в палеца, и пак в далечината, последен път. Достатъчно. Благодаря ви, може да седнете по местата си. Това са съвсем елементарни упражнения, които ви... Има още упражнение, гледа се на квадрат, гледа се на писмо, на както попита колегата на легнала осмица, т.е. на безкрайност. Рисуват се различни фигури, прави се също и с затворени очи. Но като начало тези базови упражнения може да се правите, когато сте се заседяли много на компютъра, веднъж на ден, ако ги правите, ще знаете, че си имате профилактика за мускулите на окото, които също са мускули, фокуса се определя от мускули, движението на очите се определят от мускули. Много забихме в очите, така че да започнем с лекцията. Това е една лекция. Ех, стига, бе! Много бърза тема. Много бърза. Да. Както може да прочетете, това е една лекция. Дай склоня турата. Завтра е от сетото на лекцията. Така. Това е педараска му си, Мишка. Окей. Гейска. Добре, окей. Това е една лекция за спорт, здраве и кеф. Първо искам да се представя за тези от вас, които все още не ме познават. И тези, които не са били на миналогодишната конференция. Какво ще дойде така? Сега, кой съм аз? Казвам се Лазар Радков. В Фейсбук може да ме намерите така, за тези, които ползват Фейсбук. Това е моят блог, където редовно блогвам и който от цели 4 години е за редизайн и с Божията воля и силата на Аллах. Може би следващата седмица вече ще имаме нов дизайн, така че стискайте ни палци. Занимавам се с... давам акъл на хората, давам им зор. Сега се опитам пак да поработим с мишката. И им давам мотивация. Това, което правим, е, че помагаме на хората да се чувстват добре, нищо да не ги боли, да са в добра кондиция и по възможност да изглеждат добре. Това е един тъпет с... пациенти. Да, с едни от по-добрите ни резултати. Доста от тези хора, примерно това момче в центъра, с това усмихнатото момче, много готов манекен. Той преди това не е усмихнат. Той е програмист. Стартъп имат собствена фирма, разработват нещо, което не мога да ви обясня точно какво разработват. Момчето долу във въгъла, те двамата, единия също е девелопър, този най-долу във въгъла, той е бил QA. И се оправя. Има ли не QA програми сега? Има, момичето е маркетинг, дамата там във ъгъла е аккаунт менеджер. Този, който е в гръб, той също има софтуерна фирма. Да, чакай, всъщност имаме, да, половина са програмисти и QA и така нататък. Но имаме всякакви хора, повечето, за съжаление, работят на бюро и, за съжаление, някакви неща ги болят, влизат, излизат от кондиция и после идват при нас, но за щастие не се справяме. Не е късно, бе. Сега. И тръгнали сме да си говорим за хубави неща, така че нека да си поговорим за така едно от най-позитивните неща в живота, да си поговорим за смъртта. Днеска си на 20 утре, ти изнася 40. Днеска да дава утре. Смъртта е едно от малкото неща, които
са сигурни в този живот. И сега ще ви покажа няколко начина, които по-бързо да стигнем до там. Speed up програма. Да, да оптимизираме. Както виждате на слайда, горе пише корем. Аз не обичам да съм голословен, така че долу на всеки от следващите няколко слайда ще има изследване, на което му е интересно, след това може да провери. На слайда то ще бъде представено условно с няколко картинки, а именно, че колкото по-голям корем имаме, толкова по-вероятно е да умрем по-рано. Всъщност, изследователите от екипа на доктор Кук са установили, че колкото повече мазини имаме в областта на корема, толкова хората, които имат повече мазини, е по-вероятно да умрат по-рано от хората, които имат по-малко мазини. Как всъщност стават, как ги основяват тези неща? Взимат една група хора, които вече са на 40, 50, 60 и мерят всякакви неща, мерят им обиколка на корема, мерят им кожни гънки, кръвно, издържливост. Всъщност мерят им каквото им е кеф и най-вече за каквото са им дали пари. И ги проследява след това за 5, 10, 15, 20 години и гледат примерно след 20 години тегла чертата. Аха, от тези 6000 души, които следим, 1500 са умрели, дай да видим сега, какво е било състоянието при тях. И гледат съответно тези, които са умрели преди другите, т.е. тези, които са умрели, какви показатели имат сравнение с тези, които са останали живи. И са установили, че има връзка, разбира се, в случая говорим за корелации, има връзка между това колко мазини имаме по корема и кога ще умрем. Т.е. дали ще бъде по-ранечко или по-късно. Добре, ето супер, започнахме позитивно и продължаваме с седенето. Тук сме царе! Шампиони! Не, все пак не се притеснявайте от това, което ще ви покажа. Тук са две много интересни изследвания, които общо взето показват сходни неща. Едното показва по-лоши неща от другото, но това нека не ви демотивира. И всъщност то ни показва, че колкото повече хората, които стоят по-дълго време, по-често развиват диабет, метаболен синдром и смърт. Нали, като смъртта не точно се развива, но може да го кажа. Изследванията с импакт фактор ли са и въобще в авторитетно издание ли са или са стил днес и вестник шок? Ами, както можеш да видиш, едното е в Diabetes журнала, който е доста престижен. Публикувано, другото е в American Journal of Epidemiology. Да, това са scientific papers, които са минали през peer review, т.е. минали са през всичките онези хора с бухалките, които ги критикуват, минали са през доста голямо, през няколко сита, преди да бъдат публикувани. Сега, време за малко по-позитивни новини. В смисъл, те до тук бяха позитивни, но ще продължим с малко по-позитивни. И именно кондицията. Колкото по-голям човек има корем, колкото по-голям корем има човек, толкова по-вероятно е по-рано да настъпи смъртта при него. Хубавото обаче е, че колегите на този китайски господин за произнасянето на чието име, не съм съвсем сигурен. Шуемей по-скоро, са установили, че хората, всъщност сега гадовете са взели възрастни хора, измерили са им нали, кръвно, мазини и прочие и след това са ги карали да ходят на пътека до изтощение. Но не до пълно изтощение. Карали са ги да ходят на пътека, докато лекаря не пресни, докато не могат повече. Т.е. казват, не мога, мори се, нали раздаваш ми. И са установили, че хората с по-добра кондиция живеят по-дълго от хората с по-лоша кондиция. Т.е. тези, които са имали по-лоша кондиция, са умрели по-рано от тези, които са имали по-добра кондиция. И не само това, а кондицията се оказала, това е независимо от големина на корем, от килограми, от обиколка на корема и от процент мазини. Т.е. дори хората, които са били по-едрички, ако са имали достатъчно издържливост,
са живели по-дълго. Така че, хафайте си, но тренирайте. Сила. Екипа на доктор Бохан е установил, всъщност той тръгва от там, че хората, които имат прекалено ниско активно тегло, което е доста характерно, съжаление, за манекенките и за определена прослойка от момичета, които висят, които висят предимно по моловете и биват наричани с имена на закуски. Колкото по-ниско активно тегло имаш, толкова по-вероятно е да умреш по-рано от хората с нормално тегло. И то само вече върви по-рано. И екипа на доктор Бохана е изследвал също различни фактори, които могат да противостоят, така да се каже, да се противопоставят на това и е установил, че силата на хвата обръща нещата, така да се каже. Тоест хората, които имат по-силен хват, живеят по-дълго от хората, които имат по-слаб хват, независимо дали са с поднормално тегло, наднормално тегло, изобщо каквото и да е тегло, земно, лунно или марсианско. Абе, защо сила на хвата? Защото множество изследвания са установили, че силата на хвата е най-показателна, тя е в пряка връзка с силата на всички останали мускули в тялото. Тоест, ако ти е здрав хвата, е доста вероятно още голяма част от мускулите в тялото да сте много силни. Да, въпрос. Факторите, които виждаме в началото или тези, които са в края, са по-важни? Да. Имаш предвид за мазнините по корема ли? Да. На кое да наблегнем? Добре, ще стигнем от там. Благодаря за въпроса. Вярвам, че в процеса на презентацията ще може да си отговориш, ако не, питаме пак накрая. Така, т.е. ако сме много тънки и слаби, станете силни. Ако сте много едри, станете издържливи и силни. И екипа на този индийски учен установяват, че количеството мускули по тялото, не става въпрос за бодибилдери, става въпрос за активно тегло, мускулна маса, която е изградена по естествен начин, също корелира директно с продължителността на живота. Не, човек, който виждате, най-вероятно също използва различни медикаменти, които не са и толкова евтини, но респект за 60 годишен човек, изглежда чудесно. Става въпрос за следното. С напредване на възрастта губим все повече, за всеки 10 години губим по според различни изследвания от килограм до 3 кг активно тегло и оттам не спадат жизнените функции. Ако сте по-яки, имате по-добри шансове да оцелеете. Така. И да си дойдем на думата как да живеем добре, дори да сме програмисти. Миналата година на пролетната лекция счупихме един уред. Там минахме през един много готин тест, различни въпроси, на които отговаряхме с да и не. Всъщност вие отговаряхте. Аз просто бях сложил готени картинки на презентацията. Сега искам да направим една кратка анкета, кратко запитване. Колко души от тук присъстващите ги боли регулярно гърба някъде? Добре, 50% са над 60%. Окей, станаха повече 70%. Окей, добре. Специфично кръста. Също хора. Добре. Врата. Цъка ги всички дете, хората остават. Добре, добре. Момент. Нека да има, не искаме да дискриминираме. Добре, раменете. Тук трябва да са по-малко. Слабо. Китки. Замислите се, хора. Добре. Въпрос на опит. От доста опит.
лакти. Ясна това е. Добре, колене е последно. И тук имаме 200%. Супер! Така, кой има ли хора, които не си вдигнаха ръката нито веднъж? Да, бе. Добре, четиримата. Я да видим. Напоследче. Окей, супер, супер. Да, баш, че няма високи оценки. Не ставай вече. Добре. Нека да разгледим основните потребности на програмиста. Лаптоп. Лаптоп и интернет. Имам предвид по-общите потребности. Но съм съгласен с вашето предложение. Окей, все програмист има нужда да се храни. Също така. Пица. И сандвич. Така. Има нужда и да пива. Вярно. Има нужда да комуникира с и хората. И от време на време, ако може, да поспива. Нали, най-вече има нужда да му се получава кода. Забирате за програм и за лаптопа съм съгласен, да. Нека да разгледаме и потребности на човека. Всеки един от нас има потребност да е в добро здраве, да се чувства добре. Към това, разбира се, слагаме да е в добра кондиция, защото няма как да сме в добро здраве. Да се чувстваме добре, без да сме в добра кондиция. Както и обратното. Всеки един от нас има потребност, ако може, запетайка, да изглежда добре. И по възможност, нищо да не ни боли. Защото когато някое от тези наши потребности не е удовлетворена, страдат всички аспекти, всички останали аспекти на нашия живот. И като казах нашия живот, нека да разгледаме какви аспекти има нашия живот. При вече по-зрелите става въпрос, част от него е взето от децата, от партньора, от работата, разбира се. Тя е важна част от нашия живот и хобито, забавленията, но преди всичко, приятелите също са някъде там, преди всичко е здравето. Защото ако здравословно не сме окей, с времето ще страда и работата ни, и взаимоотношенията ни с близките ни хора, с децата, и хобито, и удоволствията. И изборявайки всички тези категории, искам да ви разкажа за четирите колони на живота. Всички тези неща, които изборихме до тук, са в ето тази горната част. И тя няма как да стои и да е стабилна и да е балансирана, ако ги няма. Тези четири колони, които да я поддържат. Преди няколко години бях на едно обучение при един индийски учител. И той каза следното. Повечето проблеми, които имаме в живота, се дължат на четири неща. Неправилно движение, което ще рече твърде малко, твърде много или наистина неподходящо за нас. Неправилно хранене, неправилна почивка и неправилно забавление. И това са четирите колони, за които ще ви разкажа днес. Защо ще ви разкажа за тях? Защото в практиката си, на работа с хора, съм установил, че повечето хора, които имат някакъв сериозен здравословен проблем, нещо ги боли, излезе се от форма, имат проблеми с... Презентацията.
излезе се от форма, имат проблеми с хормони, с органи, обикновено не покриват повечето от тези категории, не покриват, няма повечето от тези колони. А както виждате, ако липсва една колона, окей. Ако липсват две, не стига да не са някои от крайните, това отгоре пак ще се задържи. До липсват обаче три или повече, всичко се склонолясва. Нека да ги разгледаме една по една. Четирите колони. Първата е движение. Сега, движението... Да, движение е хранене. Дяло ли, аз ви ги разказах. Неприятна почивка, да, неправилна почивка и неправилно забавление. Неправилно движение. То може да бъде прекалено малко. Ако се движим прекалено малко, с времето ще започнат да страдат, ще развият болешки, затластяване, склонност към развиване на диабет, метаболен синдром, високо кръвонелягане и всички гости неща, които проистичат от там. Ако се движим прекалено много, т.е. Тук няма такива. Между другото, от програмистите, които познавам и с които съм работил, 90-95% са в доста лоша кондиция. Има 5% програмисти, които прямо са много здрави, много силни, деца вика яхи като бик и почти толкова гъвкави. Които са доста здрави, но пък имат кривини, не са особено гъвкави и с тях работим някакви други неща. Но да, ако тренираме прекалено много, ефекта и върху имунната система, и върху риска от това да развием определени проблеми с опорно-двигателния апарат, казано просто, нещо да ни боли, е също толкова голям. Разбира се, оставя и неправилното движение. Има хора, които правят всякакви ужасни неща с телата си. Моля ви, не бъдете като тях. И ако ме питате какво да правя в такъв момент, т.е. как да неутрализирам, как да се погрижа за себе си по отношение на движението, първо гледайте лекцията ми от миналата година. Има е качена в YouTube, има е на сайта на Softuni. Започнете, ако не сте започнали да практикувате някакво движение, няма значение. Силова тренировка, разтягайте, ходете на танци, ходете да плувате, карайте колело. Карайте кола, не кола, карайте по-малко. Няма значение, по възможност хубаво да има различни видове движения. Гледайте лекциите ми от миналата година и също инвестирайте поне за известно време в съвместна работа с треньор. Научете се да тренирате, научете се как да се грижите по-добре за тялото си. Следващата категория е неправилното хранене. То може да, се храним прекалено много, може да се храним прекалено малко, а може и да се храним с храни, които... Са отровни. Като тия на картина. Ами, те не са отровни, защото... Нали, ако са отровни, би трябвало да презентирам пред празна зала. Но в по-големи количества, да, ти си прав, от друга гледна точка, това са калории в храни, в които има минимално количество есенциални хранителни вещества. Т.е. вещества, които са необходими на тялото да функционира оптимално. Да, има захар, да има всякакви отцветители, подобрители, трансмазини, липсват витамини, липсват минерали, липсват есенциални амино и мастни киселини. Какво да направим, за да подобрим този стълб? Образовайте се, трябваше да слушам, но образовайте се, но бъдете скептични. В интернет има много истини. Всеки парадира, че е носител на висшата истина, особено по отношение на храненето. Вземете твърдо решение колко години искате да живеете. Или поне над колко години искате да живеете. Защото от всичките тези неща, храненето е един от основните стълбове, който зависи колко добре ще функционира, колко оптимално ще функционира тялото ни и дали на 45-50 вече ще имаме
един инсул зад гърба си, или пък ще тичаме, ще играем с децата си, ще може да ги хвърляме толкова високо, че... Майката се оплаче. Точно така, майката се оплаче. Въпрос? Не, 5 минути. 5 минути. И продължаваме напред, консултирайте с специалист задължително. Всъщност аз съм към края. Да, окей. Неправилната почивка. Кафета, кой пие кафе? Питай кой не пие кафе, защото това е правилно. Кой пие повече, ето един не пие, кой пие повече от едно кафе на ден? Кой пие повече от две кафета на ден? Кой пие повече от три кафета на ден? Добре, достатъчно. Кафето е окей, но ако не може да карате без кафе, е време да се замислите. Ако не може да се будете без кафе, обърнете внимание на качеството на съня си, обърнете внимание на натоварването си през деня. Има го и другия вариант, да спите прекалено много. Вярвам, че има ли някой, на който му се е случило? Добре, бе, право. Прекалено много сън е... Прекалено много сън е също не толкова зле, но пак не е препоръчително. Може да спите също всеки ден по 7, 8, 9 часа, но да не спите добре, да се будите през нощта, да не може да запишете, да не може да заспите по половин час, да се въртите, чаршафа да става на топка, да гледате през 10 минути часовника. Това означава, че по някакъв начин не може да се отпуснете, не може да отпуснете тялото, не може да отпуснете нервната система и трябва да вземете мерки по въпроса. Йога и медитация? Помага. Йога и медитация помага. Първото нещо е магнези. В ракията няма магнези. За ракията, между другото, ракията ни вкарва в дяволски кръг, тя изчерпва магнези, след това има нужда от повече ракия. Стресът изчерпва магнезия и оттам не е по-трудно да се отпуснем, да заспим и да се възстановяваме. Алкохол изчерпва магнезия. Също прекалено многото натварване, прекалено много спорт, но тук няма прекалено големи спортисти, така че по възможност си лягайте преди 12 часа, ако може и преди 11 часа. Те тогава работят. Момент, има... Перечица, като имаш, разбереш. Има една стара българска поговорка, която казва, че, то не е точно поговорка, но мъдро така да се каже, че всеки час преди 12 часа е равен на 2 сън. Всеки час съм преди 12. И това е вярно. Има огромна разлика дали ще спиш от 10 до 6 или от 12 до 8. И понякога дори ако спиш от 10 до 7, от 10 до 5 или до 4, се възстановяваш толкова добре и дори по-добре, отколкото ако се легнеш по-късно, но спиш същия или дори по-голям брой часове. Има връзка с определени хормони, чиято пикова секреция е вечер и може да извлечем максимума от тях, т.е. може да извлечем максимума от тяхното действие, само ако си легнем по-рано. Внимавайте с последното хранене. Това ще рече малко или да голямо. Ами, зависи много от човека, но има хора, при които последното хранене влияе на кръвната захар, тя скача, след това докато спът пада, като им паде кръвната захар, твърде ниско се дигат хормоните на стрес и се будиш. В по-добрия случай се будиш, не можеш да спиш известно време, в по-лошия случай се будиш и разцепваш хладилника. На някой случвало ли му се, освен на Евгений? Ето имаме, добре, имаме ни 10%. Ако вечер напрягате прекалено много ума си да решава задачи или тренирате вечер, или тялото си... Трудно се спи. Да. Всеки е пробвал. Някой продължава да пробват. А четене на книга спи? Да, супер. Четене на книга отпуска, медитация отпуска, дишане, релаксация преди вечер, супер. Неправилното забавление. Да. Така.
Това е безсмъртния, Лаков, това е безсмъртния. А, това е безсмъртния програмист. Вие как си мислите, че... Това е фанал златна шарипка. Това е още ли снимка? Да кодиш, може да е яко, но не е парти. Да пиеш, може да е яко, но ако имаш нужда да пиеш, за да се забавляваш, е време да се замислиш. Да, алкохол върви с забавлението, да, алкохол може да подпомогне забавлението, но ако не може да се забавляваме без алкохол, може би имаме някакъв казус с алкохола, дори минорен, който е добре да обърне внимание. Храненето също трябва да носи удоволствие, но то не е за забавление. Храненето е за да може да функционираме да и да сме здрави. Точечка за лека нощ. Да, и разбира се, може да се забавляваме прекалено много. Но ако забавлението е прекалено много, имайте предвид, че ще спите по-малко. Може би ще ви боли черния дроб. И друго. Да, и друго. Нали, може и да се налага да ви карват от участъка или изтресвителното и така. Какво да правя? Излизайте, разбира се. Срещайте се с хора. Не програмисти. Така, запознайте се с не програмисти. Намерете си хоби. И разговаряйте с хората на теми, различни от кодене. Много помага. QA. Миналата година накрая направихме един чек на тъпомера и кого е счупил. Сега искам всеки от вас да си даде сметка, вие сте си дали навероятно, колко от четирите колони покривате в момента в живота си. 0 или 1. Има ли някой, който да покрива и четирите? Добре, добре. И зависи от това степен, до някаква степен, повечето е на приема. Четирите? Правилно хране, почивка, което... Добре. Добре, смисъл... Три, Не. Има ли някой, който да покрива три? Добре, на вас съм по-склонен да ви повярвам. Нали, две? Да ги на половинки, как? На половинки трябва. Няма на половинки. Едно ли го покриваш или не го покриваш? Няма половинка. Половинката е нула. Половинката се закръгна надолу. Три, половина е три, две, половина е две. Но всъщност... Тига... Колко души са нула или на една? Бре. Никой не се познава. Имаме най-честните хора. Всъщност, вярвам ви, на две, между другото, може да го караш известно време, но ако искаш наистина да се чувстваш добре, ако искаш наистина да се развиваш, трябва да си поне на три. Четири за повечето хора днешни дни е утопия, но е постижимо. Гонете тройка. Гонете три от четири. Дава ви храна за размисъл. Много дрещите, замислете себе. И благодаря ви за вниманието. Въпрос. Може ли някакво мнение за това по строгото разделно хранене? Смисъл? Лично? Не. Чувстваш ли се добре от разделното хранене? Всеки режим хранителен, който набляга на по-скоро храни, които са на естествени храни и минимално количество junk food и някакъв контрол над порциите работи. Просто трябва да се намериш какво е. Някои хора се хранят разделно и се чувстват добре, отслабват не заради разделното хранение, защото почват да обръщат внимание на храненето си, наблягат на по-качествени източници на храна
богати на есенциални хранителни вещества и по-малко junk food. Винаги всеки човек, който се храни безразборно, започне някакъв режим, автоматично му се подобрява състоянието. Да. В един от слайдовете имаш нещо да се набавим магнези от какви храни или някакви други неща. Спанах! От аптеката. От аптеката е най-добра. Установил съм, че повечето хора имат по-скоро сериозен дефицит на магнези. Нали, това не мога да го твърдя със сигурност, но знам, че като почнат да пият магнези, започват да спят по-добре, започват да се ядосват по-малко, като цяло намалява желанието им на сладко, така че... Това е валериана помага. Той и морфина помага, но... Сега... Магнерод е магнези, който може да си купим от аптеката, който съм установил, че работи добре, аз съм доволен от него, аз го ползвам. За бременни да... са ползвам. Да, бременни. Но това не значи, че трябва да забременявате. Въпрос ще имаш отзад. Прощавай. Все веднага след храна, дали е време. Не бих казал, не съм попадал на изследвания, които да кажат, че директно е вредно, но за повечето хора се чувстват по-окей, ако имат някакво разстояние между последното хранене и съня. Аз лично нямам проблеми да ям и да си легна. Намерете кое е окей за вас, намерете кое работи за вас. Пробайте и двете, но статистически повечето хора са по-окей, ако има някакво разстояние. Колко горе-долу може да бъде това разстояние? Ами между 3 минути и 2 часа, нали? Тествай, яш 1 час преди сън, яш 2 часа преди сън, яш 1 ден преди сън. Въпрос ще имаш. Да, вечер какви храни ще препоръчам? Какви храни ще препоръчам вечер? Какви е салатката, си има традиция за Бога. И каквото останало от обяд? Различно е, но наблюдавайте като храни, които не бих препоръчал конкретни храни, но ще дам няколко примера. Наблюдавайте как се чувствате, ако едете повече въглехидратни храни, ориз, картофи, някакви зърни, някакви бобови. Айде, да изключим бобовите. Преди лягане, дали заспивате по-лесно от една страна, дали как се будите сутринта или дали се будите през нощта. Наблюдавайте, ако консумирате повече протеинови храни с салати, с някакви мазнини, т.е. по-малко въглехидрати, дали да спивате по-лесно или по-трудно, будите ли се през нощта, не се ли будите през нощта. Наблюдавайте, това е основното. Човешкото тяло е сбор от множество функции и за да може да отговорим на такива въпроси, трябва да разгледаме цялата система от функции и променливи, но това, което може да направите, е наблюдавайте себе си. Ако имате проблем с заспиването, някакво малко количество въглехидрати вечер може да ви се отрази добре. На други хора обаче, като идат въглехидрати вечер, се бурят към един или към три с ниска кръвна захар и се мурят в хладилника. Да. Тъй като дълго време прекарваме на стол, съответно позата на седене, явно там идват болките във врат, гръб и така нататък. Да. Спорта едва ли само ще ги разреши? В едно от изследванията, което пуснах за седенето, всъщност се казва, че спорта не помага. Трябва периодично да се сменя позицията, по възможност тези стендъп тестове, бюрата са доста хубави, пишеш известно време прав, сядаш известно време, променяш позицията на... Идеята е дори да нямаме стендъп деск, да седим в различни позиции, да ставаме на всеки 45 минути, най-малкото трябва да ставаме. Тоест, да пушача да ставим. Не, да, не пушачи. Защото те го имат тоя навик. Пиячи на вода. Пийте много вода. Пийте много вода и ще ви се налага редовно да ходите до туалетна. Хидратацията е супер. Движението е супер. Добре, ако пием 5 литра вода на ден, може. Не. Просто трябва да имаш достатъчно електролити в храната, достатъчно електролити, достатъчно сол, магнези, цинк и прочие, за да се компенсира евентуални загуби. Ако пиеш много вода, не сте ли претоварваш бъбреците? Не. Значи
ако са ти здрави бъбреците и много вода е относително за, за 50 кг в човек, 5 литра са едно нещо, за 100 кг в човек, 5 литра са съвсем друго нещо. Условно може да търсите по 1 литър на всеки 25 кг лично тегло. Условно. На ден? Да, на ден. Значи 3, окей. Плюс минус, ако спортувате допълнително, водата по време на спорт допълнително. До седенето, хубаво ли се седи на тази топката, която за тренировки, защото съм чел, че е хубаво примерно един час на ден да сядаш, да седиш на тази. Ако се чувстваш добре, аз бих, може да седиш на топка, аз съм пробвал и не ми е толкова удобно. И също те са различна големина, така че трябва да си подбереш. Имал съм хора, които ги е болял кръста, защото са имали проблеми, дискови херни и прочие, сме работили да ги възстановяваме. Болял и кръста да стоят на стол, но като седат седнали на топка, не ги е болял кръста. И съответно на някои позволява да си вкарат топка в офиса, на други им правят проблеми. И за тях пък бяхме, те има и не такива надуваеми рехабилитационни възглавнички, които се използват и за стабилизация долу лесена, и за рехабилитация на крака. Но ако не ви позволява да се сложи такава топка в офиса, може да се вземете една такава надуваема възглавничка, да се сложите на стол, върши подобна работа. Както ви казах, на мен не ми е толкова окей, но съм имал хора с болки в кръст, на които ми е било много полезно. Така че експериментирай да видиш как ти е. Най-важното е, няма нито една позиция, която да е най-добра. Представете си позицията на тялото като една река. Всъщност, една река или едно блато. Ако седим в една позиция, имаме блато. Ако сменяме позициите, имаме река. Блато или река, блато или река, блато или река. Едното е застояло, другото е в движение. Движението е живот, застой е смърт. Ако седим в една позиция, всъщност имаше изследване преди години, което показваше, че професионални спортисти ги слагат да лежат една седмица на легло, се носа в болница. Нищо не правят, само лежат. Това, което се случва след една седмица, една или две седмици бяха, е, че биопоказателите им като кръвно, като пулс, успяват да достигнат фантастичните стойности на стандартния couch potato, т.е. човек, който предимно лежи и не се движи. Професионални спортисти, само за една-две седмици. Обездвижване. Обездвижването е смърт. Движете се, дори като трябва да седите по цял ден и да ходите. Сменяйте позиция, ставайте, разхождайте се. Това ще ви раздвижва ума, ще ви дойдат нови идеи, ще почувствате по-добре и тялото ви ще се почувства по-добре. И аз имам едни идеи, но ще ги обсъдя с Наков, как имам някои неща, които мога да ви науча. Да сложим ограда на 500 метра от софтуни, да идват с коли и да идват пеш. Да, и да пуснем ток по оградата. За да има барбекю с по-любопитните. Не за, с... добре, други въпроси. След това продължавам. Благодаря.